Уважаеми зрители, намираме се в дома на Капка. Какво се случва при тебе? Две деца болни и то в психиката, което много трудно се контролират. Едното, Галя, е аутистично болно от рождение, с аутизъм. Освидетелствано е. Ето това и нали, аз съм и в присъда с меминари, че аз съм и попечител под пълно запрещение. И това е нейната диагноза и че е освидетелствана. Аз вярвам в доброто. Вярвам, че по някакъв начин доброто ще надвие злото. И се обръщам към добрите хора. Кой, с колко и каквото може. Положението ни е много трагично. Ако може да ми се помогне, просто моля. Моля, за да може да оцелеем. По някакъв начин. И най-вече е нена да има възможност да имам средства да я храна с силни храни адекватно. Защото и сега, ако го изпуснем, просто не искам да си го помисля, защото това, което мина, този ужас, този ад, нека да остане в миналото, да не се връща, защото този път сигурно няма да оцелея и аз. Нито физически, нито психически. Много е тежко на една майка, едно здраво дете, което отведнъж се срива и което не знае нито къде е, нито че трябва вода да пи, нито че трябва храна да яде. Пълна, някакъв ужас и живеехме като в будна кон. И моята молба е, тъй като ние трябва да се справяме с 150 лева пенсията на Галя, и ток, и храна, и издръж, и знаете, перилни препарати, и всичко, защото хигиената си е хигиена. Идва най-светлият празник за християните – Великден. Аз също искам да го посрещна с най-необходимото, но това ще стане, ако вие ме помогнете по някакъв начин. Ако не, просто няма да могат и едно яйце или козунак тук да има на масата за най-светлия празник. Добри хора, обръщам се към вас. Ако можете, ако имате някаква възможност, помогнете!